Ако искаме да принтираме нашата таблица заедно с диаграмата, може да направим, натискайки Ctrl-P и ще ни изведе на страницата за принтиране. Виждате тук, имаме опции да изберем принтера, колко копия ни трябват, настройки за ориентацията на листа. Тук отдолу ни се появява колко страници ще бъде нашия документ, който принтираме. В случая е една страница. Тук виждам, че единствената част, която ще бъде принтирана, това е нашата диаграма. Аз обаче искам да принтирам всичко. Когато се върна обратно, виждам, че само диаграмата е селектирана, затова когато натисна Ctrl-P, ще се появи единствено тя като опция за принтиране. Ако искам да принтирам всичко, просто кликам някъде другаде върху таблицата, натискам Ctrl-P и виждате, че нашата таблица се изобрази тук. Тук отдолу имаме вече 3 страници. Ориентацията този път е портрет. Когато кликна надясно, виждаме диаграмата, която е изрязана заедно с част от таблицата ни. И номер 3 имаме също една част от диаграмата. Така, това нещо, разбира се, е грешно и не може да принтираме документ, който е разделен по такъв начин. Затова ще трябва да си напаснем информацията, така че да пасва на една страница. Ако избера тук ориентацията да е landscape, т.е. пейзаж, виждате, че до някъде нашата таблица се появи тук изцяло, обаче диаграмата е изрязана. Този път имаме 2 страници. Връщам се с Escape обратно в таблицата. И това, което виждам тук, са ето тези линии. Тази тук. И тук също имам една линия. Ако скролирам обратно, т.е. надясно, ще видя, че Excel вече е разделен на отделни страници, които представляват и са обособени от тези пунктирани линии. Така, връщам се обратно. Това, което мога да направя, е просто да си издърпам диаграмата и да преместя на нова страница, която ще бъде принтирана. И самата таблица си остава тук. Отивам отново на Ctrl-P и отново имаме изобразена единствено диаграмата, защото просто селектирах само нея. Ето, в момента имам една страница с таблицата и когато кликна на втора страница, тук ще бъде принтирана единствено диаграмата. Връщам се обратно в документа. Ако искам това нещо да излезе на една страница, мога просто да хвана диаграмата и да преместя тук, така че всичко да се принтира на една страница. Тук обаче отдолу виждаме, че имаме отново прекъсната линия, т.е. пунктирана линия, и това значи, че нашата страница отдолу свършва с тази линия и отстрани е толкова широка. Ако искам да събера тези два обекта в една страница и да ги принтирам, мога просто да си намаля размера на диаграмата. Ще върна обратно и нека да си стои нашата диаграма тук отдясно. Друго нещо, което може да направим в такъв момент е, отново отиваме в Ctrl-P и тук ще променим малко настройките. Пак си селектирах само диаграмата, кликам на таблица, натискам Ctrl-P. И тук, когато отида на най-долната настройка, No Scaling, ще искам да си напасна таблицата така, че да изглежда по-добре, когато я принтирам. Единият вариант е просто да използвате без скалиране. Информацията ще излезе така, както я виждате в момента. Тук ще имате празно място от двете страни. Какво ще стане обаче, ако тази таблица не изглежда добре, когато е принтирана, не е четима, изглежда прекалено сбита и малка. Това нещо може да направите от тази опция тук Scaling, да промените скалирането на документа. Тук може да изберете Fit Sheet on One Page, което ще сблъска двата обекта върху една страница, но в този случай ще направи таблицата още по-малка и най-вероятно, когато я принтираме, ще изглежда много зле и няма да може да се разбере какво точно пише върху нея. Така че в този случай това не е решение. Тук пише по същия начин: събери всички колони в една страница. Нека да видим.
не се промени особено с предишния вариант. Тук имаме опция да съберем всички редове на една страница. Виждате, че отново диаграмата изчезна и се появи само таблицата. Тук обаче имам опция за потребителски настройки. Кликам там и тук вече мога да си избера какво точно искам да бъде показано на страницата и как да изглежда, когато е принтирано. Тук имаме опция да изберем в проценти колко голям да бъде този обект, който се вижда. В момента той е 100%, но когато го принтираме, може би тази таблица ще изглежда прекалено малка и няма да се вижда добре. Затова тук мога да увелича примерно на 120%. Натискам ОК и виждате, че сега таблицата се вижда много по-добре, след като я увеличихме леко. Тук обаче се появи още една страница и когато кликна на втора страница, виждате, че тези стрелки тук не избягаха. И трета страница тук се появи с една част от самата диаграма. Тъй като не искам диаграмата да бъде прекъсната, тези две стрелки могат да се ги изтрият, така че да не вземат пространство при принтиране. Или просто отново да си променя скалирането, като отида в потребителските настройки. И тук вместо 120, примерно напиша 115. Отново не се появяват тези стрелки, така че ще отида просто в документа и тук ще ги изтрия или няма да ги изтрия, просто ще ги преместя за момента да са така, защото после ще искам да си ги върна обратно. Отново натискам Ctrl-P и този път ще си скалирам на 120%. Така че колоната проценти все още е в нашата таблица. Нека да видим диаграмата, тя все още си остана леко изрязана, затова просто ще премести малко наляво, така че да се събере в границата на листа. Така, нека да си върна моите стрелки обратно и ще опитам да принтирам заедно с тях. Отивам пак в Ctrl-P и както виждате вече те са пренесени на другата страница, тук обаче нямат никакво отношение към самата диаграма, така че е малко неразбрано какво правят тези стрелки тук. Затова нещо, което мога да променя тук е да си променя маргините и да променя това разстояние, което отстрани на екраната. Тук и тук. Така, за тази цел отивам в менюто отново тук и ако самото поле тук липсва, просто отивам на Page Settings, Page Setup и тук Margins. Ще ми ги покаже и ще покаже какви са разстоянията и какви са размерите. Ето тук имаме отляво 1,8. Примерно ще намаля на 1. Тук отдясно ще намаля също на единичка и натискам ОК. И виждате, че нашата таблица се премести малко в ляво и съответно тези стрелки сега ще бъдат изобразени на 100% върху първата страница, ако я принтираме така както е в момента. Втората страница отново се намира нашата диаграма. Както виждате, тя също се премести една идея наляво. Ако отида отново в Page Setup и маргини, тук също мога да си позиционирам информацията да се центрира хоризонтално или вертикално. Виждате тук как се променя, когато активирам тези бутони. Избирам хоризонтално, натискам ОК и виждате, че диаграмата се премести и се центрира в средата. Отивам на първа страница и нашата таблица също е перфектно позиционирана в момента и така мога да си принтирам цялата информация заедно с тези стрелки, без да се изрязва нещо от нея. Връщам се обратно в документа и тук сега ще отида на View и Page Workbook View в тази секция тук. Тук имаме няколко настройки, с които може да управляваме отново нашия екран, как ще бъдат изобразявани нещата. Ако пак искаме да принтираме, когато сме направили всичко както трябва и сме въвели информацията, по подразбиране
Excel изглежда нормално. Тази опция е активирана. Всички колони и редове са показани тук, както ги виждаме в момента. Ако обаче искам да принтирам и искам да си разделя страниците на листове, така както ще бъдат принтирани, избирам Page Layout. И виждате тук, ще смаля екрана. Виждате как Excel се раздели на всички тези странички, които ще бъдат принтирани. Това ще бъде първата страница, това ще бъде другата. Тук също мога да си позиционирам таблицата, да бъде в средата. Тук мога да видя какво ще е разстоянието между края на страницата. Тук също имам възможност да добавя хедър и футър. Така че преди принтиране това също е начин да видим всичко как точно би изглеждало, когато се принтира. Ако върна обратно на 100% екран, ако ви е удобно, може да работите така. Ако искате да върнете обратно да е в нормален вид, просто изберете тук View и нормал.